Играем кожата. Може би, направим много по-дълъг епизод. Може да едитките. Не, ще търся за гол. Играйте докато има евент. Играйте докато хилъра е ефтин. Докато може да вземете 30 диаманта и 300 XP. Абе, аз взех тия 30 кристала. Половината не са истин. Какви 100 хиляди бе, 70? 100 хиляди не ми дава. Лесно. Те сега ще го кажа, гледай. Гледай. Гледай сега. Гледай. Ако не ми върна. Първо. Гледай Марто. Гледай Марто как обича. Марто обича толкова много да атаква, че вече той е голд. И гледай каква. Това за голд ли е? То няма значение, ба. Поно не си е построил половината работи. Услуги? Това не са. Не са му работите. Толкова че ли копирал базата от тебе и ти си копирал от него. Той е от мене. Дали? Как? Не съм сигурен. Наистина ли? Да. Те гледай моята. Той е много тъп. Аз винаги съм го мразил. Да, знам. Чай, каква армия заредих? Не, пак е с 2 хилера. Гледай. What the fuck? Само още веднъж да атакувам. Ай, имаш фул армия. Охо, и една звезда. Охо, мачка. Значи днеска ми е късметлийски. О! Има само един Ердефенс. Само че е 6 титан хол, има Арсвип. Абе има Арсвип, Но точно. ти си 6. И? Аз поне... Който дал 400 дарк, майко, 400 дарк може да направим. Да се заредят 4 вълки. Сериозно? Само 400 дарк. 400 дарк. Асандо, Откъде? ти на седми тази ти на седми тази кол 400 дарк, не си знаеш колко време ще го събиеш. 2 дена. Да, бе. Ще видиш. Щом аз дал диаманти за Кинга първи, да? Аз ще дам тази да не съм такъв. Ама аз имах много диаманти тогава. И аз сега ще имам 200 диаманта. Как? Лайк и сабскрайб, йо! Що не говориш на зрителите, на феновете? Ще да кулам. Това си изучен си, а? Ама играй хиловите. Не, Ердефенс. Нищо бе ти. Никога не се пускат два. Али късъм късметлия право, бе. Никога не се пускат два хил спела един върху друг. Не знам. Защото те не хилват двойно, а хилват единично. Не, къде отиде да хилваш пъти? Хилвара е мега тъп. А това се пуска хила е така. Никога не се пускат два хил спела един върху друг. Да, защото си прецака. Аз нарочно, но няма смисъл. Що ме 5 титан хора съм го свърнил. Няма го бутнеш на 3. Кой ти каза? Опа. Кой ти каза? План ти си нямаш. Ако беше беби мил, ще да имаш малко. Магиосници Макслел, Дракон, Абе, аз това съм го пребил вече. Ми казваш, че няма да го бутне. Няма да можеш. Странна работа. Но ти няма да можеш. Кой ти каза? Казвай, че имаш. Много малко изтвърних, бе. Няма да можеш да ти. Не, ще мога, ако ти ме оставиш. Не, че вече. Като направиш 10 дет, и ще видиш, че няма мога да ти изрази. И ще се смея. Не само това. Ми е зафармено. Ще мине през... Стените ли ще гледаш сега? Гледай сега само. Бати, тук нещо пишат.
спирам много резултата. Ей, бати, започва ли да снимам на Grand Theft Auto San Andreas? Какво? Започва ли да снимам на Grand Theft Auto? Какво искаш там да снима и разказва историята и превеждаш и там. Няма да успеем, знаеш. Трудно Але си аз съм ютубър. 40 левел. Я виждам с кой да тук ми е social, бе. Но къде си? Не си. Хора, мисля да приключим с този епизод. Ако ви е харесал, дайте лайк, subscribe и бай-бай. 63 левел. Значи аз съм